Ако има една тайна за щастието в живота, тя е да се грижа за най-милите създания на земята – овцете. Искам да ви представя стадото. Щом съм буден, знам добре къде. Те са добре хранени, добре поддържани и всеки ден им чета на глас. Мистерии. Кой го направи? Знам кой беше убиецът. Обичам да се правя, че те слушат, но са просто овце. Той защо спря там? Так му щеше да каже кой е убиецът. Това е мъчение. Слугинята е, нали? Ставай! Всички да стават! Открихме Джордж на тревата и той не мърдаше. Какво? Лили, кажи какво да правим. Нашият пастир е убит. Ние ще разкрием престъплението. Джордж беше посетен от някого, познаваше го достатъчно да му сипе питие. Боя се, че за теб няма история. Освен ако няма нещо необичайно. Полицаят е съвсем безнадежден. Трябва да му помогнем. Достатъчно ли сте смели да напуснете дома? Нас не ни е страх. Какво е това? Мисля, че е път. От какво е направен? Не е трева, това го знам. Идвате ли? За Джордж. За Джордж. Полицай Дери, аз съм адвокатът на Джордж Харди. Има завещание. В кошмарните истории хората в завещанието са винаги заподозрени. Той нямаше нищо. Всъщност има 30 милиона долара. А ние имаме мотив. Това е пастирска мистерия. Трябва да търсим улики. Назад! Аз все пак съм увен детектив. И всеки Кой уби Джордж? Какво крият? е заподозрян. А ако не мога да го реша? Прочетох ви дозина такива истории. Те следват прости правила. Вижте, улика! Всеки път става нещо с този случай. Шапката е моя! Ето ги. Улика. Благодаря ви. Овцете могат неща. Всъщност, ние можем всичко! Искам да я блъсна! Много искам да я блъсна! Какво им става? Овце детективи. Момчета, може би съм в улика! 8 май само в кината.